Агенция Дограми и фасади ООД успя за кратко време да застане на едно от лидерските места в морската ни столица Варна в проектирането, изработката и монтажа на ПВЦ и алуминиева дограма, стъклени витрини от 10 мм стъкло и окачени фасади от стъкло, еталбонд, керамика и HPL панели. В производствената листа са още вътрешни и външни щори, комарни мрежи, душ кабини, вентилационни клапи против влага и мухъл и други. Фирмата създадохме през 2009 година, когато настъпи голямата криза и повечето колеги се отказваха от бизнеса. Ние решихме, че ще се отвори едно пространство за нас и така тогава отворихме първия офис. Занимаваме се с производство на пластмасова алуминиева дограма, окачени фасади, вентилирани фасади, всичко, което е свързано с външната облицовка на сградата от алуминий, пластмаса и стъкло. Основното, което произвеждаме, са пластмасови врати и прозорци. Около, може би, 10-15% от обемите са ни алуминиеви прозорци. Но съвременните жилища изискват много добра топлоизолация и пластмасовите прозорци я дават. Работим с два вида профили като происход. Ние изнасяме в Италия, в Австрия, в Испания. Изнасяме предимно български профили. Така че мога да кажа, че българското производство по нищо не отстъпва на западноевропейското. Едно от големите предимства на фирмата е, че притежава голяма производствена база в града, което обстоятелство дава възможност за бърза реакция при производството, монтажа и обслужването. Освен това, дава възможност и за контрол на качеството при целия производствен процес, от изработката до монтажа на изделията, както и на съответните цени. Производствената база е оборудвана с едноглави и двуглави машини за производство, а вече може да се похвали и с напълно автоматична производствена линия. Обемите, които правим за последните 5 години са нараснали, може би, няколко пъти. Работим с всички, как да кажа, той пазар е разслоен. Нали? Имаме един слой, който е строителни фирми, втори слой, който е крайни малки потребители и имаме много голяма дистрибуция. Дистрибуцията обхваща множество малки фирми, които през годините престанаха да произвеждат и купуват от нас прозорците и ги монтират за тяхна сметка. Доста от строителните фирми са ни гласували доверие в града. С тях имаме така, може да се каже, вече дългогодишни взаимоотношения. Те виждат в нас един надежден партньор. По отношение на малките клиенти, въпреки че казвам, че са малки клиенти, за нас отношението към тях е като към големите, защото ние знаем, че доволният клиент води след себе си други доволни клиенти.
Стараем се да направим така, че отношенията, които правим с клиентите ни, да станат в края на изпълнението на договора ни почти приятелски. И смея да твърдя, че около 85% от обемите, които правим, са на лична основа. Т.е. това са наши приятели, познати, които ни препоръчват и по този начин работим. Агенция Дограми и фасади произвежда и изгражда окачени стъклени фасади, капачкови, на силиконова фуга или вентилируеми на специална алуминиева или стоманена конструкция. Най-важното предимство на вентилируемите фасади е, че те са дишащи и не позволяват на влагата да се задържи вътре в сградата. Облицовката може да бъде най-различна – еталбон, камък, керамика, етернит, дърво и други. Фирмата предлага дограми и фасади и за пасивни къщи. Тази дограма позволява загубите на енергия да са толкова малки, че в сравнение с стандартните домове, които до този момент навсякъде се строяха, енергията, която е необходима за отоплението и охлаждането на такава сграда е около 10% от стандартната. Тоест, ако една къща се е топлила и охлаждала с 10 000 лева годишно, би се охлаждала и топлила с 1000 лева, което е много голяма разлика. Инвестицията наистина не е малка, но тя за буквално няколко години се компенсира. Агенция Дограми и фасади предлага точна и компетентна консултация от едни от най-добрите професионалисти в бранша. Може да разчитате на гаранция 5 години, както и на извънгаранционна поддръжка. Като фирма се стремим да се развиваме, може да се каже, бурно. Почти всяка година правим така, че да можем между 20 и 40% да увеличаваме капацитета си. За този резултат помагат два фактора. Единият фактор, вече ви разказах, това е отношението към нашите клиенти, защото без тях ние не можем да растем. И другият фактор са работниците и служителите, които имаме. Значи, нашето вярване е, че една фирма е толкова по-силна, колкото по-силни са хората, които вътре работят. Така че разполагаме, смея да твърдя, с едни от най-добрите специалисти, които са на територията на Варна. Интелигентни решения за вашия офис, дом. Бързина, точност, коректност. Агенция Дограми и фасади ООД Варна. Немски стандарти в качеството, български цени. Агенция Дограми и фасади ООД, град Варна, България.